Защо ми причиняваш това, Адамар? Какво има, Матея? Не знам, Мария, объркана съм. Преди малко ми казаха, че са излязли и са тръгнали на разходка, а сега ми казват, че господин Сантой спешно е тръгнал към летището. Сигурна ли сте, че е поръчал такси до летището? Да, госпожо, и оставя един билет за вас. Е, Стефани, билетът за госпожа Сантой. Заповядайте. Самолетът излита след час. Подиграва се с мен. Подиграва се с мен. Болестта на Карлитус не го оправдава. Как е Карлитус? Под непрекъснато наблюдение. Толкова ли е сериозно? Лекарят не може да разбере, но смята, че кризата не се овладява. Объркане. Аугусто, това много ме тревожи. Да, трябва да се обадим на Имелда. Аз и се обадих, господине. И тя какво каза? Не ми повярва. Каза, че преувеличавам. Значи трябва пак да и се обадим. Но преди това искам да говоря с лекаря, да ми каже точната диагноза. Извинете. Заповядайте, моля, приятно пътуване. Благодаря. Добър вечер. Имам билет за следващия полет. Извинете, госпожо Сантой, очаквахме ви. Съпругът ви откупи всички места в първа класа, така че ще пътувате сами в този салон. Благодаря ви. Можа ли да научиш нещо? Да, но е странно. Не са в хотела. Логично, нали, карат меден месец. Трябва да излизат да се забавляват. Не, Ливия. Освободили се стаята. И най-лошото е, че не са тръгнали заедно. Колко странно. Да не би да са се скарали. И аз си мисля същото. Свърши нашия меден месец, Имелда. Здравето на детето ти е по-важно. Защо се държа с мен така? Адълхиса ти се обади. И ти каза, че синът ти е болен. А ти не обърна никакво внимание. Трябваше да направиш нещо. Нямаше право да ме удреш така. Да тръгнем от тук. Помисли си какво може да стане, ако здравето на Карлито се влуши. Няма да се влуши. Не може да ми се случи подобна трагедия. Не се безпокой, Имелда. Ти си едно капризно дете. Така са те възпитали. Сега аз трябва да те науча да страдаш. И това няма да бъде лесно. Срещу жестокостта ти ще изпревя нежността си. И няма да можеш да ме сломиш. Няма да успееш. Родриго, любими мой племеннико. Току-що видях Мади долу на вратата. Чакаше такси. Какво е станало, Родриго? Пак ли се скарахте? Това не е твой проблем. Остави ме, намира Джей. Виждам, че страдаш. Мога ли да ти правя компания? Ако искаш, ще ти помогна да изпием тази бутилка уиски. Ще ти кажа нещо, Джей. Днес нямам пари, не си нося чековата книжка, нямам ценни бижута, така че ако ще оставаш, нямам никакви пари. Изглеждаш много зле, Родриго, и не мисля да те оставям сам. На здраве, племеннико. Кога се случи това ужасно нещо, което ни разказа Мария? Преди почти 4 часа, броя всяка секунда. Милостиви Боже,
Адамар какво каза? Той още нищо не знае. Не можем да се свържем с него. Изглежда, че сменил хутре кара медения си месец. А ние с какво можем да помогнем? С нищо. Аз също нищо не мога да направя. Чувствам се като свързани ръце. Обаждам ви се само да знаете и да поискам да се молите за Анхелик. Да не страда и един ден, да се върне, да живее с нас. Можеш да бъдеш спокойна, дъще. Ще се молим за нея. Защо не останеш тази нощ при нас? Не, не, истината е, че няма да мога да заспя. Мария иска да говори с Артуро Дорес. Той е мой много добър приятел, адвокат. Да, ще ни приеме още тази вечер. Може да ни посъветва какво да правим в този случай. За съжаление, възможностите да си върнете детето са много малки. Всички обстоятелства са в полза на законната майка. Явила се в съда, за да подаде иск, има документ, който я подкрепя и сигурно е купила няколко свидетели, които да говорят за доброто й поведение. Това означава ли, че няма никаква надежда, Артуро? Ами, ще трябва да докажем, че Жозефина Касерес е жена с лошо поведение и това поведение засяга момичето, но за тази цел Анхелика трябва да поживее с нея поне известно време. Това е единственият начин. Да. Спокойно, Мария. Мисли, че времето тече и че някой ден Жозефина ще падне в капана. Анхелика, чакаме тук. Не се бави. Защо се страхуваш? Ама ти много се превземаш. Но ще се справя с превземките ти. О, Жозефина, каква изненада. Не мислих, че ще се върнеш толкова скоро. Отиде си, тряскаше врати, крещеше. Не вярвах наистина. Последното, което искам да чуя, са укорите ви. Кажете, можете ли да ме приемете или не? Съмняваш ли се, малче? Знаеш, че тук те обичат. Макар, че не те уважават. Моята стая свободна ли е? Да, много добре стана, че точно днес я освободиха. Хайде, аз ще те настаня. Мога и сама. Дойдох с момичето, което е на вратата. Кое е това момиче? Дъщеря ми. О, обещаваща праскувка. Знаеш, че ние тук добре ще я обучим. Но и кажи да махне тази оплашена физиономия. Ние тук не хапем. Така. Намерихме къде да спим. Зарадвай се. Да се зарадвам, че ще спим сред всички тези пияници. Ако можех, щях да си тръгна обратно с първия автобус. Чуй много добре какво ще ти кажа. Тези пияници, както ти ги наричаш, ще ни сдържат от днес нататък. Така че трябва да се научиш да бъдеш любезна с тях. Евроком представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка». 148 епизод. За да загуби и една майка права на децата си, трябва да има много сериозни причини, като например проституция, наркомания, алкохолизъм или подбуда към престъпни деяния. Не, не мисля, че Жозефина ще стигне до там. От друга страна, ако Анхелика се чувства добре с нея, ако успее да си изгради нормален живот, тогава, не знам, може би трябва да я оставя. Все пак, аз много се привързах към нея. Виж, Артуро, Мария намери това дете в нищета, само, изоставено и го отгледа. Не мислиш ли, че това е достатъчно? Да, знам. Аугусто ми разказа всичко
И ако аз мога да помогна с нещо, съм на ваше разположение. Много благодаря, Артуро. Наистина, не знаех, че си адвокат. Всъщност, отдав практиката си. Вижте, някои житейски обстоятелства ме накараха да стана финансов съветник и такъв си останах. Но правото е било водещо за мен през целия ми живот. Вярвам в правосъдието и го защитавам. Затова съм сигурен, че Анхелика скоро ще се върне. Дано. Съществува ли някакъв особено важен фактор, който да задължи Жозефина Касерас да върне момичето? Според законите на Коста Брава има само един. Бащата на Анхелика да се появи и да я поиска, обосновавайки се, че може да й предложи по-добри условия на живот. Това е невъзможно, Артур. Бащата на Анхелика е Хосе Сантос Раманти и той е мъртъв от 5 години. Така ли ти каза адвокатът, че само бащата на Анхелика, ако се появи, можем да освободим Анхелика от това мъчение? Да. Както виждаш, има много малко възможности. Горката Анхелика. Дано да не страда. Има и търпение, Мария. Опитвам се да намеря Дамар, но не мога да го открия. Обадих се, за да видя как си, така че ако имаш нужда от нещо, не се колебай да ми звъннеш. Кога ще пазиш тайна самоличността си? Може би Анхелика ще те накара да говориш. Не пий повече, Родриго. Ще си повредиш черния дроб. Няма значение, Джей. Ти нямаш моралното право да ми даваш съвети. Топло ли ти е? Да. Позволи ми да ти помогна. Разбирам, че ти е неудобно, племеннико. Тези официални дрехи винаги пречат, нали? Слушай, кажи ми нещо. Как мина сватбата на сестрата Имелда? Като всички сватби, Джей. Имелда се омъжи за един много богат и много нахален човек. Нахалството винаги върви ръка за ръка с богатството, Родриго. Човек не може да се опази от това. Знаеш ли какво? Дамар Сантойо ми е симпатичен. Вдъхва ми доверие. Само съжалявам, че не ме покани на сватбата си. Дори мислех да го изненадам, но нямаше как да дойда. И по-добре, защото на Леле Либия нямаше да й е приятно, ако беше дошъл. Нейното мнение въобще не ме интересува. Кажи ми, къде ще прекара Имелда медения си месец? Отидоха на някакъв остров наблизо. Родриго изглежда зле. Ще те заведа вкъщи. Антонио, запиши всичко на сметката на Родриго. Ще го заведа вкъщи. Хайде, да вървим. Да вървим. Вече пи много. Хайде. Хайде, тръгвай. Здравей. Кога дойде? Прекарах целия следобед тук. Дойдох да те видя. Трябваше да те видя. А барът? Не го отворих тази вечер. Защо? Ревнувам. От кого? От това момиче. Казваш, че тя не те интересува. Казваш, че не те интересува. Но не се разделяш с нея. Разбираш, че не искам да преча. Много съжалявам. Не се безпокой, няма значение. Познавам го достатъчно. Много е ревнив. Много бързо ще му мине. Бъди спокойно. Виж, Хасинто, не искам да ти създавам проблеми. Мариса, моля те, не създаваш никакви проблеми. Напротив. Приятелството ми с теб ме кара да се чувствам много добре. Кажи ми за твоя свят. За моите светове. Защото те са два. Е,
Един външен и един вътрешен. Вътрешния се свежда до двама души. Рита и Рене. Рене е този, който си тръгна. Той ли? Да. А Рита? Коя е Рита? Ще ми бъде трудно да ти я опиша. Трябва да те запозная с нея. Добре тогава, кога ще ме запознаеш? Някой четвъртък вечер. Тогава тя показва шоуто си. Много ли обичаш, Рита? Разбира се, че я обичам. Рита ми е майка, приятелка, сестра. Рита е всичко за мен. Рита е основният човек в живота ми. Тя е единствената, която разбира какво съм изпитал през целия си живот. Рита... Рита знае, че това е моят кръст. Че е нещо повече от минало. Бих дал живота си да бъда жена, красива като теб и да предизвиквам... Да предизвиквам възторжени погледи от където мина. Кой може пък да е сега? Ало? Да. Да, обличам се и тръгвам веднага. Проблеми ли имаш? Да. Внукът на Аугусто Сантос е зле. Трябва да отида в болницата. Нещата се усложняват все повече. Какво се е случило с Карлитос? На сватбата на Имелда беше добре. Да, но пристъпите му стават все по-чести. Не му е проведено но съответното лечение. А най-лошото е, че не можем да открием Имелда. Родриго също изчезна. Звънях в апартамента му, но никой не отговаря. Не, това е Мади, не вдигай телефона. Може би е нещо сериозно? Джей, тя повече не ме интересува. Тя вече не представлява нищо за мен. Внимавай какво говориш. Ти не уважаваш себе си, Родриго. Ти не си защитник на семейните проблеми. Не трябва да се чувства зле, трябва да направиш нещо. Аугусто и Либия ще те отстранят. Млъкни. Остави Леле ми Либия. Махай се. Стига си се държал така с мен. Помни, че мога да те обвиня. Помни, че сега е открито разследването за Клаудио. И аз мога да проговоря. И какво от това? Говори. Кажи каквото искаш. Няма да ти повярват, защото нямаш доказателства. Ясно ли ти е? Не ме е страх. Не ме е страх въобще от тебе. Сейфът. Ключа. Трябва ми ключа. Белегът, който откриха на лицето на Клаудио. Тогава това е смъртоносното оръжие. Родриго, отвръщаваш ме. Отвръщаваш ме. Господин Карвахалес, преди малко звънях в апартамента на дон Родриго и никой не отговори. Спи. Какво има? Ами, дойде човек да съобщи, че внукът на дон Аугусто е зле. Сигурно синът на Имелда. Не го бъдете, оставете го да си почива.
Между другото, знаете ли в коя болница е? Да, оставиха му бележка. В нея пише всичко, което трябва. Добре, благодаря. Моля, господине. Ама, че противно. Мога ли да знам какво правиш ти тук? Разбрах, че синът на Имелда е сериозно болен. Искам да говоря с теб, Ливия. Няма какво да слушам. И ти няма какво да ми казваш. Но добре, добре, бързо кажи. Говорих с Фернандес преди да замине за Сингапур. Добре. И какво говорихте? Той ме потърси, защото искаше да излее душата си пред някого. Покани ме да пинем по нещо и ми разказа всичко. И какво ти разказа този проклет нахалник? Неща, които те засягат, Ливия. За децата. За това как си предпочела русото вместо черничкото, въпреки че дробовете му са били слаби. Отвратително си, Ливия. Но Господ забавя, но не забравя. Сега сигурно много съжалява за размяната, която си направила. Но вече е прекалено късно за всичко. Млъкни. Не мога. Съвестта ми не го позволява. Ненаситно животно. Колко струва мълчанието ти? Искам да ми възстановиш 50 дена в банката. Не, миличък. Няма да ти дам пукната пара. Първо, защото нямаш доказателства. И второ, защото думата ти нищо не струва. Никой няма да ти повярва. Никой. Има хора, които все още ми вярват, Ливия. И много скоро ще разбереш. Накрая пристигнахте за Бога. Звънях по телефона, карах да ви търсете в хотела, навсякъде, дори в туристическата агенция. Матея, върнахме се възможно най-бързо. Знам, че има семейни проблеми. Да. Много съжалявам, Имелда. Знаеш за болестта на Карлитус? Да. Не мислех, че е толкова сериозно. Сериозно е. Току-що се обадиха да ви търсят. От болницата? Какво казаха, Матея? За нещастие ми съобщиха новината. Какво е станало? Какво е станало? Филмът е подготвен за излъчване от Studio Spectre по поръчка на Eurocom.